Тази седмица в шоуто на Боя Ваклинов ще ни гостува Димитър Стоянов, топ разследващият журналист от Bird.bg, след чието материали надвисват тъмни облаци над българските политици. Облак пък се казва първата самостоятелна песен на Елиот 4Magic, която ще ни гостува, за да я представи. Очаквайте и новото видео, което заснех, бродейки из столичните улици и булеварди. Гледайте шоуто на Боя Ваклинов този петък от 21 часа само по ТВ1.